студия Атакин. В основата на филма са разработките на Светлана и Николай Левашови. Левашов.org, Левашов Info. На 13 ноември 2010 подло е убита Светлана Левашова, съпруга на Николай Левашов. Благодарност за филма на Дом Митраков. Същност в кръговрата между живота и смъртта. Седем форми на материята. Наша вселена е образувана от сливането на седем форми на материята, които се различават една от друга по определени качества и свойства. Това не е божествено творение на Всевишния. Тук няма нищо свръхестествено. И числото 7 няма никакво мистично значение. Това е просто качествена структура на нашата Вселена. И не случайно белият свят при пречупване се разпада на 7 цвята, октавата съдържа 7 ноти, а извървения път от 7-те материални тела на човека, физическо плътното тяло плюс 6-те материални на същността, са завършване на неговия земен цикъл на еволюция и начало на космическия цикъл на развитие. Всички планети от нашата Вселена и планетата Земя са възникнали в зоната на изкривяване на пространството в резултат на последователно сливане на седемте форми на материя. Планетата Земя се състои от 6 материални сфери, една в друга. Тези сфери са единна система и не могат да съществуват една без друга. Затова, когато се разглеждат процесите, които проистичат на физично ниво, трябва да помним, че това е само видимата част на айсберга, който е нашата планета. Шесте сфери на Земята са събрани една в друга като матриошки. Вътрешната сфера, образувана от 7-те форми на материята, е физически плътната част на планетата. В астрофизиката такова вещество се нарича барион на материя. Той има 4 агрегатни състояния – твърдо, течно, газообразно и плазма. Следващата сфера, образувана от сливането на 6 форми на материята, е етерната сфера. При сливането на 5 форми на материята – астрална сфера. При сливането на 4 форми на материята – първа ментална сфера. При сливането на 3 – втора ментална сфера. При сливането на 2 форми на материя – трета ментална сфера. Всички тези сфери са материални и се различават една от друга по своя качествен и количествен състав. Невидими за обикновеното око и за съвременните уреди, сферите на Земята се формират не от обикновените за большинството физически плътна барионна материя, а се състоят от така наречената тъмна материя, dark matter, която представлява 90% от материята на цялата Вселена. Тъмната материя на нашата Вселена образуват 7-те различни по своите качества и свойства първични материали. При сливането им възниква добре познатите ни по усещане физически плътно вещество. Също така, тъмната материя е основата на съзнанието и мисълта. Именно от нея се състои същността, т.е. душата на самия човек и същността на всичко живо. Същност. Всеки жив организъм има същност. Същност или душа – това е системата от тела, проработени от живия организъм в процеса на приспособяване към околната среда. Същността на човек може да има 1, 2, 3, 4 и повече тела, които всички заедно са това, което наричаме същност на човека или неговата душа.
Докато всеки организъм е жив, физическото тяло и същността представляват едно цяло, при което колкото повече духовно и нравствено развит човек, толкова повече броя тела образува неговата същност. Минималното количество тела в същността е едно етерно, у най-елементарните и примитивни организми. Максималното количество за нашата планета е 6. Етерно, астрално, първо, второ, трето и четвърто – ментални. Тази система от тела, наричана същност, душа, след прекратяване на дейността на физическото тяло, го напуска. Същността, напуснала физическото тяло, е в състояние да мисли, да чувства и всичко това се случва извън границите на физическото тяло. Независимо дали същността се състои от едно тяло или даже от 100, излизането на същността от физическото тяло проистича с всички тела веднага и те никога не се разделят. Физическото, етерното, астралното и първото ментално тела на организма представляват един комплекс, който е жив организъм, жива материя, живот. Животът се прекратява, когато тази система се разруши, и животът се появява, когато тя възниква. Специално място в тази жива система вземат нервните клетки, по-точно нервният център, мозъкът. Нервните клетки имат доминиращо положение в многоклетъчния организъм. Те влияят и управляват функциите на всички останали типове клетки. Всеки неврон в частност и мозъкът като цяло, на който и да е многоклетъчен организъм, генерират полета, ще ги наречем псиполета, които управляват всички функции на организма. Физическа смърт. След смъртта на физическото тяло, същностите на най-елементарните и прости живи организми, които са преобладаваща част, попадат върху етерния план. Същностите на останалите организми, в зависимост от нивото на еволюционно развитие на всеки вид, попадат на различни нива на планетата. Със следващия пример може да построим аналогия за това явление. Да си представим нашата планета като блок на 7 етажа. На първият етаж живеят хора, зверове и растения, които имат физическо тяло. На вторият етаж са същества, които имат само етерно тяло. На третия са същества, които имат етерни и астрални тела. На четвъртия – етерно, астрално и първо ментално. На петия – етерно, астрално, първо и второ ментални тела. На шестия – етерно, астрално и три от менталните тела. И на седмия – етерно, астрално и всички четири ментални тела. Между тези етажи може да се движи само асансьор. Напускайки своето физическо тяло, същността се изкачва с асансьор на втория, третия, четвъртия етаж, в зависимост от достигнатото ниво на развитие. Същността на човек или неговата душа се издига по канала, който възниква в момента на смъртта, на своето ниво, което зависи от еволюционното развитие на същността. Но при това остават и нишки, които свързват същността с вече мъртвото физическо тяло. Една от тези нишки свързва менталните тела на същността на човек с физическото тяло. Но в зависимост от разлагането на нервните тъкани на организма, тази връзка отслабва и след 9 дни менталните тела се освобождават от мъртвото физическо тяло. Процесът на разложение на органиката продължава и след 40 дни се разкъсва връзката между астралното и мъртвото физическо тяло. И едва след една година, когато в костната тъкан приключва разложението на последните органични частици, се разкъсва връзката между етерното тяло на същността и остатъците на мъртвото физическо тяло. Само след това същността напълно се освобождава от плена на мъртвото физическо тяло. Много народи в древността, а някои и сега, изгарят починалите. Този обичай се е появил не случайно, има дълбок смисъл. При изгарянето цялата органика се разпада напълно и същността на починалия човек се освобождава от мъртвата обвивка веднага, а не след една година. В
Не осквернявайте и не отравяйте вие святата земя на предците си с тленните останки на хората, погребвайки своите починали в земни ями, както правят това езичниците. А отваряйте за своите близки починали велики кроди и просторни лодки, съединявайки всички свои починали с чистия свещен огън. Думи на мъдростта на велемъдрия Влахва. За това какво се случва със същността на човек и всичко живо, прекрасно се знаели нашите многомъдри предци, славяно-арийците. И в дохристиянска Русия са провеждали погребенията в съответствие с ведическите традиции и древните знания. Всички умрели е трябвало да бъдат изгарени. По този начин душата на починалия би могла да се възнесе с помощта на специален погребален огън. Кродо. Крода. Възнесение към рода. Ако човек умира от насилствена смърт, неговата същност не завършва цикъла на еволюция във физическото тяло. При такава смърт, същността често отива на по-ниско ниво, отколкото когато смъртта настъпва по естествена причина. При насилствена смърт, амплитудата на енергийния взрив е по-слаба и каналът е по-малко устойчив. Ако човек приключва живота си със самоубийство, неговата същност не може да стигне по-далеч от етерното ниво и много често тя става храна за етерни и астрални животни. При самоубийство същностите излизат от кръговрата на превъплащения, остават в замразено състояние. В много случаи същността на починалия остава да съществува редом с живите хора. Понякога такива същности се проявяват чрез различни явления, полтъргайст, които и досега остават загадка за съвременната наука. Зачатие. Във всеки жив организъм на планетата, в момента, в който яйцеклетката и сперматозоида се сливат в едно, се създава взрив от енергия, който достига други нива на планетата – етерното, астралното и менталните. Колкото повече положителни фактори са съвпаднали в момента на зачатие, толкова е по-висока амплитурата на взрива. В този момент се отварят съответно число качествени бариери, формира се енергиен канал, по който се засмуква същността на етерното, астралното или менталните планове на планетата. Проистича процес, който е противоположен на процеса на смъртта и същността след зачатието започва да си създава ново физическо тяло от нарастващата биомаса. Ако родителите в момента на зачатие изпитват дълбоки и силни чувства, имат добра генетика, която не е отровена в този момент от алкохол, цигари или наркотици, то тези фактори се събират и увеличават амплитудата на взрива. Ако зачатието е следствие от развратния сексуален живот на родителите, то тук амплитудата на взрива ще бъде ниска. Наркотиците, алкохолът и другите отрови, които има в организма, създават мощно отрицателно поле, което потиска взрива. И ако организма на родителите дълго време са били подложени на тези отрови, то взривът, който възниква при зачатието, е толкова слаб, че е в състояние да достигне само етерното ниво. В този случай се възпощава същност с ниско ниво на развитие. Има вероятност детето, което ще се роди, да бъде умствено непълноценно. Здравето на детето също така зависи от първия мъж, с който е била жената, и всички мъже, с които е била жената преди зачатието. Това е науката за телегонията, която твърди, че върху потомството на жената влияят всички нейни предишни сексуални партньори и особено първият. Именно той, отнемайки девствеността, а не бъдещият баща на детето, полага основите на генофонда на потомството на всяка жена. Ако жената е имала връзка с много мъже, и когато обикновената мъжка сперма или слюнка, достатъчно е обикновена целувка уста в уста, е попаднала по който и да е начин в женския организъм, е ставало взаимодействие на мъжките и женските ДНК и РНК. Това водило до генетична обмяна на заложената информация, изменяйки наследствените и морфологични признаци на женски индивид. Ако жената е имала връзка с генетично нездрав мъж, наркоман, алкохолик, хомосексуалист или с психично болен човек, то по-нататък при оплодотворяване на нейната яйцеклетка от сперматозоида на биологичния баща проистича изграждане на зародиша, който се взима предвид сексуалните партньори, които има жената. В резултат на това зародишът, освен данните от родителите, получава последствия на свободната любов под формата на признаци и заболявания на всички мъжки индивиди, които има жената. И тогава у нормалните и здрави на външен вид родители се появяват деца с далечен поздрав от някой познат.
Сън. А какво ще каже най-мъдрият? А наистина сънят не е сън, а не сънят не е сън. И така не за съня да кажа, че все едно да кажа за съня, че сънят не е сън. Накратко казано, за не съня сън и за съня не е сън. Да спазим повелята. За съня казваме, че това не е сън, а за съня това е за не съня. Ако човек се изморява, това означава, че в тялото се натрупват много токсини и на него му е необходима почивка, сън. Съня същността излиза извън границите на енергийната психозащита на организма и се намира извън своето физическо тяло. При това същността, за сметка на потенциала натрупан при активна работа на физическото тяло, отваря повече или по-малко количествени и качествени бариери между нивата на планетата и попада върху тях. Зависимост от нивото на еволюционното развитие и от състоянието на физическото тяло, една и съща същност може да излезе по време на сън върху различни качествени планове на Земята. Етерния, астралния, менталния. Ако същността по едни или други причини попада върху долните астрал или етер, тя става дивеч за астралните животни, които обитават тези нива. Същност, която попада в ниския астрал по време на сън, може да се спаси само ако създаде около себе си енергийна защита, през която не могат да преминат астралните животни. Ако същността не може да направи това, тя трябва бързо да се върне в своето физическо тяло, което има мощна защита. Когато същността бързо се връща в съня във физическото тяло, човек помни след това как той е падал в някаква бездънна дълбока пропаст. И често в такива случаи той се събужда дори в студена пот. Такова рязко завръщане на същността във физическото тяло е защитна реакция, която спасява същността от гибел. Ако същността не може да се върне в тялото, тя става трофей за астралните хищници. В този случай настъпва така наречената смърт съня. Погрешно се счита, че това е лека смърт. Често такава ситуация води до гибел на същността. Организмът на човек и неговият мозък имат два режима на функциониране. Режим на бодрстване, при който физическото тяло и телата на същността се намират в тясно и активно взаимодействие. При това биопотенциалите на мозъка се променят бързо и често имат голяма амплитуда на изменения. Режим на съня, при който същността излиза извън границите на енергийната защита на организма. При това активността на работата на невроните спада рязко и това води до по-бавни промени в биопотенциала на мозъка. Заспивайки, човек не може моментално да се изключи и рязко да премина от един режим на функциониране към друг. Отивайки към подготовка на същността към изхода на всички системи на физичното тяло е необходим някакъв промеждутък. За това определено време мозъкът още работи в активния режим, в който е бил преди съня. След това започва фазата на бързия сън, фаза на заспиването. По-нататък мозъкът преустройва режима на работата си така, че същността започва да излиза извън границите на енергийната защита на физическото тяло. Скоростта на изменение на биопотенциалите на мозъка при това естествено намалява. Настъпва втора фаза на съня. При излизане на същността от тялото, процесите, протичащи в невроните на мозъка, все повече и повече се забавят. Това е трета фаза на съня. Когато същността излиза от тялото напълно, активността на работата на мозъчните неврони спада до минимум. Това е четвърта фаза на съня. Преди събуждането, когато същността трябва да се завръща в своето тяло, мозъкът рязко се активизира в фаза на пробуждането, след което последователно преминава към състоянието, както при излизане на същността, само че по обратния ред. В това време същността се връща в своето тяло и състоянието на човек се връща към режима на бодрстване. Носители на алфа генетиката. За съжаление, тъмните сили, които отдавна присъстват на нашата планета, са открили вариант да блокират същността на високо ниво. Отначало носителите на алфа генетиката, или както е написано за тези хора в Стария Завет, насилните хора на народа, са наложили идеята за безбрачие и служене на чуждия бог на военните ордени. При това болшинството от тях не са имали свои деца и техните високи същности се обричали на еволюционен плен. В резултат на това, че вечно са се намирали около своите мъртви тела, загиналите
нашите рицари са били погребани в каменни крипти или каменни плочи. Телата им не са се разлагали и същностите не са могли да се освободят от вече мъртвото тяло и да отидат на планетарното ниво, което се полага, за да могат след това да се родят отново. Ставали вечни пленници на тези каменни килии, в резултат на това много и много хиляди същности от високи нива на развитие са изпадали от кръговрата и вместо тях в алфа-генетиката са внедрявали същности с значително по-ниско ниво на развитие. Това водило до бързо израждане на алфа-генетиката при много народи и племена. Освен това, най-забележителните хора след смъртта им са изрязвали сърцето и други органи и са ги погребвали отделно от тялото. Във Виена се състоя погребението на Ото фон Хабсбург, най-големият син на последния австрийски император. Той почина на 4 юли на 98 години в дома си Бавария, Пекинг, Германия. Ото Хабсбург Лотарински беше най-големият син на последния австрийски император Карл I, наследник на една от някога най-могъщите монархически династии на Европа. Бившият принц Ото фон Хабсбург Лотарински получи вечен покой в семейния алтар на своите предци. Сърцето на Ото фон Хабсбург ще бъде погребано отделно в унгарския манастир Панонхаума, далеч от град Диер. Сърцето на последния наследник на империята завинаги ще остане с Унгария. Днес то ще бъде погребано отделно в манастира Панонхаума до Будапешта. Сърцето на Ото фон Хабсбург ще бъде погребано отделно. Сърцето ще бъде погребано отделно в манастира Панонхаума до Будапешта. В Унгария в неделя беше погребано сърцето на Ото фон Хабсбург в Панонхаума, на 20 км от града Диер, на запад в Унгария. Това, че на Фото Хабсбург по семейна традиция са изрязвали сърцето и са го погребали отделно от тялото, е обред на черна магия, с помощта на който обричат много поколения от потомците на такива хора, не само на отслабване на общото здраве, но и конкретно на този орган, който е бил изрязан от предците преди погребението. Но това се представя пред хората като свещен църковен обред, като проява на най-високо уважение и почитане към починалия, за изключително високите заслуги през живота на човек. Вследствие на подобно свещено действие, у всички носители на тази генетика, техните потомци са се оказвали със слаби сърца и повишена уязвимост именно на тези органи, които са били премахвани на далечния родител. Освен това, погребението в крипта е още един страшен капан, в който е попаднала същността на Хабсбург и не само неговата. В такива крипти телата много дълго време не се разлагат и същността или душата на човек не може да се въплащава отново и отново. В Киевско-Печорската лавра, която се намира в Киев, в система от пещери са съхранени мощите, останките на нашите монаси, които по-нататък свещениците започнали да наричат светци. Така до нашите времена черепите и костите на тези светци отделят течност, която монасите считат за целебна. Химичният състав на грунтовите води е създал условия за естествено мумифициране на телата. Потоците от енергия, които пронизват територията на този манастир, са създали условия, при които клетките на костната тъкан са останали живи и продължават да отделят своя секреция. В този случай същностите остават привързани към останките на физическото тяло и не могат да отидат на други нива на планетата. До тогава, докато се запазва физическата тъкан, същността остава привързана към мъртвата физическа обвивка. И само когато последните органични съединения на мъртвото физическо тяло се разпаднат, същността напълно се освобождава и е готова за по-нататъчна еволюция. Космически етап на еволюцията. Когато етерното, астралното и менталните тела престанат да са съвместими с физическото тяло, настъпва смърт.
В момента на естествена или насилствена смърт на всеки жив организъм се прекратява движението на веществата в физическото тяло. Мозъчните неврони, не получавайки необходимото количество кислород и други вещества, започват да се забавят. Активността на работата на мозъка и биопотенциалите започват бързо да спадат. Всички процеси в организма на човек спират и в първите две, максимум 3 минути след смъртта отслабват и започват да се разрушава защитното псиполе на физическото тяло. При неговото разрушаване на целият потенциал, натрупан от организма, рязко се освобождава и възниква енергиен взрив, който за определено време отваря качествените бариери между нивата на планетата чрез материални сфери. Формира се енергиен канал, по който същността или душата на човек започва да се издига на това планетарно ниво, което съответства на еволюционното ниво на същността. Много хора, които са преживели състояние на клинична смърт, са видяли светещ канал, в който е започнало да ги засмуква, но по едни или други причини те отново са се връщали към живота. В момента на клинична смърт същността на човек започва да излиза от тялото. При това същността на човек продължава да вижда, чува всичко, което се случва наоколо. Та нали в първите минути човек, а потък точно неговата същност, не разбира защо околните не го чуват и не го виждат, а в същото време той вижда и чува всички. Ако лекарите успеят да върнат дори към минимална активност физическото тяло, работата на мозъка се активизира и отново се възстановява енергийната обвивка на организма. Същността започва да влиза в тялото, както при събуждането след сън, и човек се връща към живота. Амплитудата на енергийния взрив зависи от нивото на духовното и нравствено развитие, което е достигнал човек в момента на смъртта. Колкото по-високо ниво е достигнал човек при живе, толкова на по-високо ниво на планетата той попада след смъртта. Ако човек се е развил така, че той е работил с етерното, астралното, първото, второто, третото и четвъртото ментални тела, то в този случай неговата същност може да премине през всички планетарни бариери и да излезе извън границите на Земята и дори извън границите на Слънчевата система. Но, за съжаление, това се случва много рядко. Завършването на земния планетарен цикъл означава едва начало на еволюцията в космоса. След него започва космическият етап на еволюцията на човек. В философията на индийските йоги съществува понятието еволюция на висшето стъпало, като достигане на нирвана от същността, сливането и с абсолюта, когато според йогите същността се слива с космоса, с Бог, с абсолютното. Това състояние, когато изчезват всички качествени бариери на Земята, означава не край на еволюцията на човек, а само завършване на нулевия планетарен цикъл на развитие и начало на космическия цикъл. Аудиопревод Диана Делева. Благодаря ви.